Здравейте, здравейте! Добре дошли в Head Soccer Mega Competition! Днескашното предизвикателство няма да има елиминиран. Предизвикателството ще бъде отборно. 7 срещу 7, къде ще играете срещу опонентите си. Колелото на късмета ще направи отборите и мачовете. За всеки мач първите избрани ще направят отбор и за вторите същото. Нека сега да видим мачовете. Първият мач е... И ще обясна малко по-подробно и за Чехия срещу Чехия от първи отбор, втори отбор е Русия. Първият матч ще бъде Чехия срещу Русия. И сега ще избера другите, но сега ще обясна. Първо Чехия ще играе срещу бот или CPU формата на Русия и после обратното. Русия ще играе срещу CPU формата или бот версията на Чехия. Който получи най-много точки от двамата на мачовете си, печели точка за отбора си. А точки знаете как се получават според голвата разлика. А накрая отборът с най-малко точки ще бъде... Ще бъда на елиминатор в другия епизод. Както винаги, мачовете ще ги правя по-кратки заради липса на памет. В следващия епизод няма да са така. Да знаете. Защото ще са много по-малко мачове. Моля, що не дело ще там? Момент. И отборите са готови. От първи отбор са Чехия, Уругвай, Гърция, Индия, Испания, САЩ и Колумбия. А втори отбор са Русия, Азура, Нигерия, Великобритания, Колумна, Еквадор и Тайван. Първи матч ще е Чехия срещу Русия.
имаме равенство, доста интересно. Обаче мисля да дадем точката за отборът на Русия, понеже Русия е малко по-слаб герой от един от първите, затова давам точката на втори отбор. И аз ще дава още една точка за втори отбор. Отново равенство. Този път мисля да дам точката на първи отбор, понеже се още нямат и ще вече е доста нечестно. Wow.
отново равенство. Този път давам точката на вторият отбор, понеже миналия път я дадох на първият. Испания дава втората точка на първи отбор. И победител в това предизвикателство са втори отбор. Чехия, Уругвай, Гърция, Индия, Испания, САЩ, Колумбия ще бъдат на елиминация в следващия епизод. Той ще бъде в неделя и ще бъде малко по-кратък. Но се надявам да ви хареса. Надявам се и това видео също да ви хареса. Довиждане, лека нощ или ден. До скоро.